човек на квартала. Аве, лакай агили, завале пачката от кнежа, бисери дуки пеят от душа, за бащата, дето винаги е до тях. С уважение му знаят името, вале пачката, легендата жива. От малки ги е учил на сила да бъдат хора с чест, през трудности винаги ги пазил и никога глава не е свалил. Където мине уважение има, защото е човек с голяма душа. Вали гармиш, вале пак му върви, бисери дуки са до него, душманите само гледат отстрани, а той върви напред като машина. О, да си легендата на кнежа, вале пачката номер едно. Завале пачката от бисери дуки с уважение. Аве, лакай агили, завале пачката от кнежа. Семейството е неговата сила, а уважението неговия път. Отда си легендата награда, вале пачката, човек с чест. Кахао Тумен Деджанен.